Здравейте още веднъж! Днес имам удоволствието да ви представя друго семейство. Семейство, с което се запознах преди 6 месеца в Македония. И днес за нас е много важен ден. Защо? Защото 21%-вата ни линия, която излезе в Македония, получиха днес 2 автомобила Polo. И това е второто семейство, с което искам да ви запозная. Здравейте! Здравей! Искам да споделите нещо за всички нови луги, които ще станат част от вашата организация и ще гледат това видео. Защото преди 6 месеца, когато се запознахме с вас, вие нямахте и представа за Елар, а днес зад вас какво стои? Каква е тая кола? Тази кола. Как я придобихте тая кола? Кажете нещо за новите луги. Какво е Елар за вас? Пред се со голема жилба, голема љубов, верување во компанијата и пред се добриот квалитет. Ни го донесе Полото. Супер, Горан. И следење на системот. Една од најважните работи. Ако сите што сакаат да имаат едно вакво поло како нас, единиот начин да го добијат тоа е да го следат системот и да ги следат стапките на нас, на нашите спонзори, на нашиот оргалидер. Едини начин е тоа. И верувајте, возможно е. Да. А преди 6 месеца, ако те бех срещнал на улицата в Македония, в Скопие и те бех питал: Горан, абе искаш ли едно поло да вземеш само за няколко месеца работа, щеше ли да ми повярваш? Тешко. На Тешко. улицата тешко. Затова нека да кажем на новите хора да идват на семинарите, които Така е. организираме, Точно така. за да може да знаят Точно на така. тези семинари. Единиот клjuč за да се добие такво поло се обуките, се контактите со спонзорите, со активните спонзори, затоа што едино они го знаат начинот како да се стигне до тука. Супер! И въпреки че е минус 5 градуса, да знаете, това не ни пречи да получаваме награди Volkswagen Polo. Днес компанията раздаде 3 автомобила Volkswagen Polo. Това е полото Биле! Здравей! Както виждате, тук има няколко автомобила Polo и всичко това е на хора, които са упорити и които са положили техните усилия. Аз искам да ви благодаря за вашата усърдна работа и за доверието, което изградихте през тези месеци.